На 29 години Мария Бакалова продължава да бъде една от най-обсъжданите български актриси в света. След международния си пробив в Холивуд, животът й сякаш винаги е под светлината на прожекторите. Но този път новината не е за филмова роля, а за нещо много по-лично. В последните дни се появиха слухове, че Мария е бременна от своя партньор. Новина, която изненада дори най-верните и фенове. Дали наистина актрисата очаква дете и как се развива връзката й далеч от камерите? В това видео ще разкрием подробностите. Ако темата ви е интересна, не забравяйте да харесате видеото, да го споделите и да се абонирате за канала. Новината започна да се разпространява тихо в началото на март 2026 година, когато няколко български медии забелязаха нещо любопитно около Мария Бакалова. По време на нейната поява на частно събитие в Лос-Анджелис, благотворителна вечер, организирана на 2 март в района на Беверли Хилс, актрисата се появи в елегантна, но свободна черна рокля, която веднага предизвика въпроси сред присъстващите журналисти. На пръв поглед това изглеждаше като обикновен моден избор, но внимателните фенове забелязаха, че Мария няколко пъти инстинктивно поставя ръка върху корема си, докато разговаряше с гости и позираше за снимки. Интересното е, че това не беше първият подобен знак. Още през януари 2026 година, по време на краткото й посещение в София за среща с млади актьори в надфис, някои присъстващи забелязаха, че тя изглежда по-предпазлива от обикновено. Според свидетели Мария отказала традиционната чаша шампанско след събитието и вместо това избрала само минерална вода и чай. Тогава мнозина не обърнаха внимание на този детайл, но днес той изглежда като малка следа, която вече придобива нов смисъл. Още по-любопитна стана ситуацията, когато близки до актрисата хора намекнаха, че през последните месеци тя значително е забавила работния си график. Обикновено графикът на Мария в Холивуд е изключително натоварен – срещи с режисьори, кастинги и снимки. Но в периода между декември 2025 и февруари 2026 тя е отказала няколко проекта, които преди това са били почти сигурни. Според източници от продуцентски среди в Калифорния, причината не е била творческа, а лична. Същевременно вниманието се насочи и към нейния партньор, който досега почти не се появяваше публично до нея. В началото на февруари двамата бяха забелязани заедно на разходка в Санта Моника, където според очевидци са изглеждали необичайно спокойни и щастливи. Те вървели бавно по крайбрежната алея близо до Санта Моника Пиер, разговаряйки тихо, а Мария често се усмихвала, докато партньорът й държал ръката й по начин, който мнозина описаха като предпазлив и много грижовен. Точно след тази разходка слуховете започнаха да се засилват. Няколко дни по-късно актрисата публикува в социалните си мрежи снимка от дома си в Лос-Анджелис, на пръв поглед обикновен кадър с чаша чай и сценарий на масата. Но феновете с орлови очи забелязаха нещо на заден план. Малка книга за родителството, оставена до дивана. Макар че Мария не коментира снимката, този детайл предизвика лавина от въпроси. И тогава, според източници от българската общност в Лос-Анджелис, актрисата най-накрая е потвърдила новината пред тесен кръг приятели. Срещата се е състояла в малък ресторант в квартал Уест Холивуд в края на февруари 2026 година. Именно там, в спокойна и почти семейна атмосфера, тя споделила, че очаква дете. Новината предизвикала вълна от радост, но и огромно удивление, защото Мария винаги е пазела личния си живот далеч от публичното внимание. Любопитното е, че някои от нейните по-стари интервюта днес звучат почти пророчески. Още през 2023 година, в разговор за българско списание, тя споменава, че един ден иска да има семейство, но никога не е бързала с тази стъпка. Тогава думите й звучаха като далечна мечта. Сега обаче много фенове започват да се връщат към тези редове и да ги тълкуват по нов начин. И въпреки, че актрисата продължава да пази мълчание в официалните си канали, все повече малки детайли започват да излизат наяве, детайли, които постепенно изграждат една много по-голяма картина около новия етап в живота на Мария.
Но има още нещо, което привлече вниманието на хората около нея през последните седмици, промяна в начина, по който тя говори за бъдещето и за проектите, които избира да приема. За да се разбере по-добре как Мария Бакалова стига до този нов етап от живота си, мнозина започват да се връщат далеч назад, към годините, когато тя още не е позната на света. Мария е родена на 4 юни 1996 година в град Бургас, на брега на Черно море. Детството й не е било бляскаво като холивудските премиери, с които днес е свързвана. Напротив, близки до семейството й си спомнят години, изпълнени с много труд, дисциплина и постоянство. Баща й работел в сферата на образованието, а майка й дълги години била фармацевт. Семейството не било бедно, но и далеч не живеело в изобилие. През началото на 2000-те години, когато Мария е още дете, родителите й често работели до късно, за да осигурят стабилност. Именно за това голяма част от времето си тя прекарвала при баба си в малък апартамент близо до морската градина в Бургас. Там, както разказват съседи, малката Мария често стояла пред старото радио и се опитвала да имитира песни или диалози от филми. Още на 6-годишна възраст тя започва уроци по пеене и флейта. Това решение не било случайно. В едно интервю години по-късно майка й споменава, че детето било изключително енергично и имало нужда от творческа среда. Така Мария се записва в Националното училище за музикално и сценично изкуство професор Панчо Владигеров в Бургас. Първите години там обаче не били лесни. Преподаватели си спомнят, че тя често пътувала рано сутрин с автобус през целия град, понякога дори в студените зимни дни, носейки тежката си флейта в калъв. Интересното е, че още тогава се появяват първите признаци на амбицията, която по-късно ще я отведе до международната сцена. Съученици разказват, че Мария често оставала след часовете, за да репетира в празните класни стаи. Понякога дори се качвала на малката училищна сцена и сама си представяла, че играе пред голяма публика. Но зад тази отдаденост се криели и моменти на съмнение. През 2008 година, когато тя е едва на 12, семейството преминава през труден период, свързан с финансови притеснения и промени в работата на родителите. Именно тогава Мария за първи път се замисля дали изобщо ще може да продължи с изкуството. Според близък семеен приятел, тя дори за кратко обмисля да се насочи към по-сигурна професия. Години по-късно обаче става ясно, че точно този труден период оформя характера й. Бивши учители си спомнят, че след 2010 година Мария започва да работи още по-упорито. Участва в училищни представления, музикални конкурси и малки театрални постановки в Бургас. Тези ранни сцени, макар и далеч от светлините на Холивуд, постепенно изграждат увереността, която по-късно ще се превърне в една от най-разпознаваемите й черти. И именно в тези години, когато тя все още е просто ученичка с мечти и несигурности, се появява първият човек, който й казва нещо, което Мария никога няма да забрави. Думи, които според нейни близки продължават да отекват в съзнанието и дори днес. Тези думи, които Мария чува в ученическите си години, постепенно започват да придобиват истински смисъл, когато животът й навлиза в нов етап. С годините Мария Бакалова се превръща не само в световно разпознаваема актриса, но и в човек, който внимателно пази най-личното пространство от публичния шум. Именно за това темата за нейния личен живот винаги е била обвита в известна мистерия. Нейните родители остават една от най-стабилните опори в живота й. Близки до семейството разказват, че дори след огромния международен успех на Мария, майка й и баща първи продължават да живеят сравнително спокойно в Бургас. Те рядко дават интервюта и почти никога не търсят публичност. Но когато през март 2020 и първа година Мария е номинирана за наградата Оскар, съседи си спомнят как в малкия квартал около дома им в Бургас се събират приятели и роднини, за да гледат церемонията заедно. Тогава баща е тихо казал пред близките: „За нас тя винаги ще бъде просто Мария“. След този период актрисата започва да прекарва времето си между няколко места – Лос-Анджелис, София и родния Бургас. През лятото на 2024 година
Тя е забелязана неведнъж да се разхожда рано сутрин по крайбрежната алея до морската градина, често придружена от майка си. Според хора, които са я срещали там, Мария изглеждала спокойна, почти незабележима, носейки обикновена шапка и слънчеви очила. Именно в тези моменти започват да се появяват първите по-фини знаци за промяна в личния й живот. Приятели от актьорските среди в София споделят, че през последни